Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлав, в нашия канал. Днес съм ви приготвила една изненада, която реално погледнато е по ваше желание, но не от сега, ами малко по-назад във времето. Вие, или така голяма част от вас, много често ми казвате: хайде за зодиите, хайде за зодиите нещо да направим. И аз съм ви казвала, че когато го усетя, когато се вдъхновя, ще направя и такъв вид видеа. И ето сега съм вдъхновена, като реших днес, вместо прогноза, която да е 3 по 10 за следващите 10 дни, реших да направя прогноза, която да е за следващият един месец от 10 март 2021 до 10 април 2021 година за взаимодействието на всяка една зодия с техните любими хора, независимо от пола. Идеята ми е да разгледаме всяка една от зодиите, а затова съм си сложила и зодиите тук пред мен, всяка една от зодиите да я прегледаме, каква енергия ще има към партньора, или дори да сте необвързани, каква енергия ще излъчвате към противоположния пол и каква енергия ще идва към вас от партньора или от противоположния пол за необвързаните. Така че ще бъде един рейдинг, който по принцип сме правили назад във времето, но сега не съм го правила отдавна и реших така да го направя за един месец. И в този месец да разгледаме каква ще бъде енергията, като ще добавя и съвет за така всяка една от зодиите за успех, съвет за успех в любовта. Първо ще подредим за всяка една от зодиите картите, което ще отнеме известно време, и след това ще започнем с прочита, сравнението на енергията, проверката и крайните изходи от различните енергии според зодиакалния знак и взаимоотношенията с вашите партньори. Имах желание да го направим на живо, но понеже се оказва, че аз го снимам вечерта на 9 март, но понеже се оказва, че на 10 март сутринта имам ангажимент и реших за да е подготвено направо да ви го пусна премиерно на следващия ден. Приготвила съм зодиите, ще започнем с Овен, Телец, Близнаци, Рак и така до Риби. И ще използвам три различни дека за получаване на посланието. Първо ще изкараме картата за всяка една от зодиите, като минем от 1 до 12, за това какво един вид ви ще усещате, изпитвате, излъчвате в този период в любовен план от 10 март до 10 април за всяка една от зодиите. Конкретно вие, които гледате според вашата зодия. Нека да видим вашата енергия, информация за любовта, това, което излъчвате, това, което ще имате като емоции, като отношение към любимия човек, послание от 10 март до 10 април. Така, нека да започнем с първо Овен. Овен, Телец, Овен, Телец, Близнаци. Разбъркаме сега мъничко. Не знам дали масата ще ми стигне, най-вероятно не. Така, нека да видим сега. За Рак е ето това. Продължаваме с Везни. В смисъл, тук ми излиза Везни по картинката. Така че действам по картинката ми, за да ми е по-лесно. Везни ще е следващата зодия. След това е Лъв. Лъв. Девата също я видях. Някой може би е разменил картинката на Везните и Лъва и Девата.
Нищо, аз ще тук по картинката ще следя, даже с малко ще записвам и на коя минутка, за кой почвам да говоря, за да е най-лесничко. Сега сме на Скорпион. Скорпион. Отиваме и на Стрелец. Да, има някакъв вид дизайн по тази картинка, малко по-различен. Стрелец. Стрелец. Козирог е следващото по картинката. Водолей. И едно последно разбъркване за рибите. И рибките са готови. Сега продължаваме с взаимодействието на партньора на всяка една от зодиите, взаимодействието в любовта. Например, в случая започваме Овен. Това е Овен, енергията на Овен. Сега ще изтеглим енергията на партньора на Овена. В случай, че Овена няма партньор, как противоположния пол взаимодейства с Овена в този период. Така да виждате по-добре. Така, започваме сега с партньора на Овена. Телеца и така нататък напред. Взаимодействието на партньорите на всяка една от зодиите от 10 март до 10 април. Овен. След Овена по картинка имаме Телец. След Телец имаме Близнаци. След това е Рак. Да разбъркаме, вървим към Везни сега, въпреки че, пак повтарям за който не е разбрал, след Рак не е Везни, но тук по моята картинка, която съм си сложила на екрана, е Везни. Така че следвам картинката. Нека да видим. Партньора на Везните. Партньора на Лъва. Партньора на Девата. Партньора на Скорпиона. Отиваме сега към Стрелец, Козирог, Водолей и Риби, техните партньори. Стрелец, Козирог, Водолей и Риби. Добре. И сега да видим съвет за успех на всяка една от зодиите. Съвет за успех в любовта в този период. Съвет за успех в любовта в този период. Така. Нека да видим съвет за успех в периода за Овен.
Съвет за успех за телец. Съвет за успех за близнаци. За близнаци паднаха два съвета, но ето този първи го чувствам силен, така че него ще оставя. За рак. Съвет за успех за Везни. Съвет за успех за Лъв. Съвет за успех за Дева. Съвет за успех за Скорпион. Съвет за успех за Стрелец. Съвет за успех за Козирог. Съвет за успех за Водолей. Съвет за успех за Риби. Ривите са доста развълнувани. Съвет за успех за Риби. Само една карта. Готови сме. Стана голяма красота тук пред мен на масата. Я да видя дали мога така да ви покажа още повече. Ето така, от картината тук при мен. Между другото, вижте, дявола остана извън играта. Дявола няма да се появи на никой в съветите, което е прекрасно. Сега другото нещо, което ще направя е да си запиша на коя минутка е всяка една зодия, за да ви ги напиша после в описанието. Така, започваме с първата ни зодия, която е Овен. Проверяваме как се чувства Овена в любовта в този един месец, взаимодействието с неговия партньор и съвет в любовта. Само искам да си направя едно такова малко местенце, за да ги виждам картите пред мен. Така, нека да видим Овен 13 и 18. Така, мили мои, какво виждаме? Овенът в този период ще бъде много така настроен горделиво, бих казала. Много горделиво, защото знае своята стойност, знае какво предлага в отношенията и ще има нужда от внимание от партньора си и ще го... То няма да го изисква, ми все едно така някакси с енергията. Аз заслужавам. Ако искаш, ела. Ако не искаш, не идвай. Точно типично като един Овен, леко и натливо такова. Аз няма да дойда при теб. Ако ти искаш да дойдеш при мен, заповядай и ми докажи, че си моя партньор в любовта. И този техния партньор всъщност ще бъде изключително щастлив да засвидетелства, изключително радостен, щастлив да засвидетелства своята любов и своето отношение, своето признание. Така че на Овена бих казала, малко така с егото трябва да не бъде чак толкова горделив в този период, защото очевидно ще има, дори да не е обвързан, ще има внимание, което така ще бъде насочено към него. Отделно от вниманието също така партньори, които ще искат да направят жест,
Важното е овените да са малко по-смирени и не толкова горделиви. Съвета за овените в любовта е да бъдете малко по-смирени, за да не остане чашката ви в любовен план празна. Тоест, вие ще имате човек, който ще иска да бъде с вас, но е много важно гордостта ви да не го отблъсне този човек, защото има такъв шанс вие да останете самотни в този месец, ако сте прекалено инатливи, горделиви и високомерни, дори бих казала. Това е за така овените съвета. Бъдете по-смирени, дайте шанс, защото може да останете с празни ръце накрая, да се чувствате самотни. Това е за следващите 30 дни. Сега преминаваме към Телец. Телец, нека да видим. Така, мили мои, това, което виждаме е телците, по-специално дамите телци. Искам да ги предупредя, че е много възможно в любовния живот от страна на своя партньор да разберат, че имат съперница или жена, която много иска да им влезне в отношенията, и партньора очевидно ще е допуснал по един или друг начин това да се случи. Тоест, независимо дали той е бил участник в това тази жена да се намеси в отношенията, или тя най-нахално е влезнала в тях без той да е много активен, при всички положения виждаме, че това ще бъде доста така напрегнат месец, докато всички телци си пазят територията, особено дамите телци. Между другото, интересното е, че на Телец по принцип енергията на императрицата си е и така по карти, така че в собствената си енергия са телците да отстояват своите позиции. А при всички положения, това, което искам да ви кажа, че вие сте по-добрата така половинка за вашия партньор и просто трябва да пазите това, което имате. Вашия партньор някак си бледнее пред тази ситуация, която ще възникне на съперничество. Съветът за вас е наистина да си отстоявате своята позиция, своите права, своя мъж, специално за дамите, и да не се притеснявате от това да защитавате своето. При мъжете бих казала, че към мъжете имаме една много хитра жена в живота им, която много добре знае как да ги манипулира и може така да ги изкара малко извън нерви в някои ситуации за мъжете телци, и това да допринесе за някакво напрежение. Но и за мъжете телци бих казала, ако конкретната дама, която е в живота ви, ви лази по нервите, наистина трябва да я поставите на място, защото тя е достатъчно нахална, за да престъпи границите ви. Това е за телците. Много воинствен месец. Много. Така, нека да видим сега и за близнаците. Близнаците, какво ги очаква тях в любовта. Така, близнаците са много търпеливи в този един месец, много търпеливи, но това търпение се изразява и в нещо много специфично. Някой иска да се обвърже с тях, но те отдавна го карат този човек да чака и не му дават обет за вярност и така ангажимент в отношенията. И в този месец вашият човек, с който ви имате отношения, ще иска вече да дадете някаква така гледна точка, как ги виждате нещата в дългосрочен план и виждате ли ги изобщо някак. Защото ще се говори при вас за стабилизиране на отношенията и преминаването им на по-сериозен етап. Етап, който искам да подчертая, близнаците отдавна отлагат да преминат. Тоест, те примерно имат сексуални отношения с партньора, забавляват се, харесват го, но не се ангажират. И сега този месец близнаците ще бъдат изправени пред това, че партньора им ще иска ангажимент от тяхна страна и трябва да решат какво искат. Съветът за тях е, може би, да не отлагат така
това, защото те по-скоро ще се опитат да се измъкнат чрез забавление, чрез някакъв вид несериозно отношение отново. Но, скъпи мои близнаци, бъдете малко по-щадящи към вашите половинки, защото ако вие не сте сериозни към тях, много е възможно от играчка да стане плачка, както се казва. И съветът за вас е да подходите малко по-сериозно. Също така при близнаците, които са в любовен триъгълник, където те са връхчето на триъгълника, от другите две страни чакат други партньори, трябва да вземете някакво решение, защото може да се случи от два стола да останете на земята. Това е за близнаците. Да видим сега и рачета, осмокрачета. Рачета, осмокрачета. О, мили мои рачета, осмокрачета, при вас енергията е събовна в този един месец. Имаме това, че вие ще се съберете с някой по съдба. Значи, тук е много готина енергията, защото ни говори за това, че раците могат да срещнат някой, с който много бързо да усетят привличане, импулс, желание, и то не само за секс, но желание за да си кажете: ето този човек чаках, този човек толкова много го чаках, все едно ми е го изпратен от Господ. Имам чувство, че го познавам. Такъв тип енергия имаме при раците. И тук в случая имайте предвид, че към вас идва човек, който ви е изпратен по съдба. Ако вече го познавате и знаете, че това е той, енергията ви съветва да сте малко по-спокойни и балансирани с енергията на Temperance, да дадете време отношенията да се развият, да не прибързвате, да сте мъдри, да сте разумни, бих казала. При вас най-така категорично развитие на отношенията ще има в сезонът на Телецът, което започва от някой си април, там 21-22, нещо такова, от края на април до към края на май месец при вас ще има развръзка. Тоест, това значи след този един месец. Или другия вариант за по-сериозна развръзка е в сезона на Лъва, което е края на юли до към края на август. Така си го запомнете. Просто не дейте да бързате, наслаждавайте се на мига, наслаждавайте се на момента. Предстои ви да изживеете много силна тръпка, много силна емоция, много силна любов. Независимо дали нов човек идва в живота ви или с човек, с който сте в момента, нещо все едно да се преобърне, да се трансформира и вие да усетите, че това е човека, с който едва ли не искате да прекарате живота си. Много силна енергия за рачетата. Прекрасно просто. Пожелавам ви го от сърце. При вас до момента, от всички първи 4 разгледани зодии, енергията е наистина съдбовна. Преминаваме към везните. Везните, които пак повтарям, по картинка са ни тук везни. По принцип след рака следва лъв, но по картинка са везни, затова така ги ръководя в прочета. Така. О, везнички, мили мои, при вас нещата са на приключване, защото ще осъзнаете, че вашият партньор ви лъже или изневерява, или ще ви разочарова с нещо, което ви е обещал, а след това се е отметнал, не е постъпил коректно, а дори за някой от вас може да случи най-така традиционния сценарий на беглеца, някой просто да ви изчезне за някакво известно време, след като сте имали прекрасен период, и да ви изчезне така, хоп, както го има днес, изведнъж спира да ви пише, да ви се обажда, не сте го виждали и така. Това, което виждаме при везните, е, че вие сте изживели с този човек нещо, което много било разтърсващо и силно, но в един момент той изчезва и най-вероятно това нещо ще бъде изключително болезнено за вас, като разберете какво е правил, когато е изчезнал, защото със сигурност става въпрос, че този човек няма да постъпи коректно с вас, или ще ви излъже, или ще ви изневери, или ще ви изчезне и после ще лъже къде е бил, но вие ще усетите сами на къде бият нещата. Другото, което е съвета за вас, е да не бъдете прекалено емоционални, прекалено превъзбудени, просто малко по-разумни, по-заземени. Но имайте предвид, че при везните излиза енергия на лъжа, измама, изневяра от страна на вашия партньор,
към вас, така че не се предоверявайте и не кълвете като рибки на въдичка, защото няма да бъде в ваша полза. Продължаваме с енергията на лъва. Енергията на лъва. Така, мили мои, това, което виждам за лъвчетата, вие ще бъдете като едни, шпиони. Шпиони, да. Като едни шпиони, наблюдавате някой, който много харесвате. Може да е бивше гадже, може да е настоящ гадже, но нещо да сте поскаранки там. И наблюдавате, дебнете, гледате, някой сте си харесали супер много. И чакате подходящия момент за действие. Но искам да ви кажа, че вас ще ви изненадат, че същия човек, за който вие си мислите и който искате, той ще ви изненада и всъщност той ще ви издебне и той ще ви покаже за какво става въпрос, защото имаме енергията на това, че ще се случи нещо супер неочаквано за вас от страна на другия човек. И това цялото нещо ще доведе до лумването на бурна страст. Така че за лувовете мога да кажа, че там, където вие гледате и вас ви гледат, там, където вие мечтаете и вас ви мечтаят. И тук енергията е да се отпуснете и да живеете страстта и емоцията, защото ще имате обстоятелства, при които самия ваш любовен интерес или човекът, който е до вас, или човекът, който, на който сте метнали така око и мечтаете за него, той ще ви изненада и това нещо ще лумна в една огромна страст. И ще се случат наистина много горещи нощи тук. Така че при вас енергията е супер интересна и това е точно това, което търсиш ти, търси теб. Това, за което мечтаеш ти, мечтае за теб и накрая се получава една дива страст, емоция, енергия и внезапно случване на една щастлива кула под формата на нова ситуация, от която да се родите като феникс от пепелта. Много, много хубава енергия, така че лъвовете ще са късметли в тези 30 дни. Нека сега да видим и енергията на девите. Енергията на девите. Скъпи мои деви, вие в този период сте като обсебени от мисълта за някой, както като обсебени в варианта не мога да спра да мисля за теб, умирам за теб, мечтая за теб, не мога да спя заради теб, ти си ми фикс идея. Така и като едно силно сексуално желание, толкова много те искам, толкова много те желая, просто умирам за теб и теб те няма. Защо? Защото партньорът от другата страна ще бъде на кръстопът. Този кръстопът може да бъде избор между вас и друг партньор, може да бъде избор между любовта и работата, но някакъв избор той трябва да направи и той ви бави. И колкото повече ви бави, вие толкова повече се разочаровате и толкова повече се притеснявате, че няма да избере вас и сами своеобразно се вкарвате в един капан на недоразуменията. Оф, днеска какво фъфля и аз. На недоразуменията в капан, така че тук при вас съветът е по-скоро по-полека. По-полека, защото това е много токсична енергия, която може да ви демотивира, да ви депресира, да ви смуче, да ви накара да се чувствате изключително зле. И това ще бъде от идеята, ще избере ли мен, защо не ме избира, какво прави. А този човек в този един месец ще бъде в енергия искам, не искам. Ще го направя, няма да го направя. И докато той е в тази енергия, вие се измъчвате. Така че за вас съвет е просто отпуснете се, за да не си причинявате психически и физически проблеми, защото тук енергията е много токсична. Да не посягате към алкохол, към наркотици, към някакви неща, които, например, да идете да правите секс с някой, за да напукна този човек. Разбирате ли? Такива неща, които са свързани с някакъв вид да се самобичувате, уж че да го нараните другия, но всъщност наранявате себе си. Това е за девите, бъдете предупредени. Така, минаваме на скорпионите, на страстните скорпиони.
видим скорпионите. Така, скъпи скорпиони, вие с човека, с който сте, много ви се иска да ви се довери този човек и се борите за неговото доверие, борите се за вашите отношения. И тук става въпрос за хора, които, т.е. в живота си ви имате хора, които са затворени за любовта сякаш. И на вас ви отнема изключително много енергия и усилия да ги убедите, да се доверят, да се отпуснат, да обичат. Даже не мога да кажа, защото те за да обичат, първо трябва да се доверят, първо трябва да има диалог, първо трябва да ви допуснат до себе си. И вие в тези 30 дни това се опитвате да направите. Два пъти ви излиза енергията на Seven of Wands, което е това, нали, да давате всичко от себе си, за да отворите сърцето на този човек и да го допуснете, той да ви допусне до вас. Просто се борите с всички сили и давате цялата си енергия. Смятам, че ще имате добри резултати. Въпросът е да не се отказвате. Съветът за вас е да продължавате в същия дух, в който и в момента. Ще имате успех, може с малки крачки да вървите напред. Но в крайна сметка усилията ви лека по лека ще дадат резултати. Дори да не е в рамките на тези 30 дни, напред във времето ще има резултати от вашите усилия и този човек ще се отпусне и все повече ще ви допуска до себе си. Съветът за скорпионите, не се отказвайте, ще успеете да постигнете някакъв напредък, защото имате работа с човек, който се страхува да повярва, страхува се да бъде във връзка, страхува се да отвори сърцето си. Трудно се доверява, но смятам, че лека по лека ще видите първите наченки на това той да ви се довери и да се отпусне с вас в следващите 30 дни и след това вече най-вече в април месец сякаш ще бъде по-така постигнат някакъв напредък и резултат. Продължаваме сега и с енергията на Стрелеца. Така, нека да видим стрелците. Скъпи мои стрелци, какво се случва с вас? С вас се случва, че вашия партньор е доста нервен в този период от т.е. от 10 март до 10 април, както е прогнозата в този обхват. Вашия партньор е много изнервен, много натоварен. Може това нещо да се прехвърли от дома и във вашите отношения, вашия контакт. Вие трябва просто да дарявате усещането, ти си подкрепен, аз съм с теб, не се притеснявай за нищо, всичко ще бъде наред, за да може да стабилизирате вашите взаимоотношения, защото във вашите взаимоотношения ще се намесят външни конфликти и ако вие не го подкрепите вкъщи, просто и вие ще се изпокарате и в помежду си. Съветът за вас е да давате сигурност, да давате утеха, да давате стабилност в вашите взаимоотношения, да давате любов, прегръдка, грижа, защото вашия партньор много ще бъде раздразнителен в този период, нервен, може да се скара с вас, може да се пренесе проблемите от работа вкъщи, проблемите от вън в вашата връзка и за вас вие трябва да сте умния човек, който да дава усещане, ти си защитен и спокоен от дома или в връзката си с мен, или в комуникацията си с мен, така че от вас ще се иска именно такъв тип подкрепа. Това е за стрелците. Продължаваме и с енергията на Козирог. Енергията на Козирог, да видим. Така, скъпи мои козирози, вие много дълго време сте полагали усилия и сте се опитвали да разберете някой в вашия живот какво точно иска от вас и дали изобщо иска да бъде с вас. Тук от една страна, едните козирози ще бъдат в това, че не сте били вие достатъчно ангажирани в отношенията. В другия вариант, вие сте били ангажирани в отношенията, но не сте разбирали какво точно се иска от вас. И вашия партньор излиза в енергията на това, че иска да се оттегли през този период от отношения с вас. По вариант, или вие много сте се забавили да предложите това, което от вас се очаква,
Или вие просто не сте останали в яснота какво иска този човек от вас? Какво иска, за да бъде щастлив? И той си тръгва и в двата варианта. Тръгва си, тук може връзката да е на пауза за момент, може и наистина да си тръгне за постоянно. Но тук става въпрос предимно за неразбирателство, т.е. вие не сте се разбрали кой от какво има нужда и оттам се получава една пропаст между вас, една дупка. И това, което идва като съвет за вас, е вие да положите усилия и да видите дали нещо може да се подобри. Предполагам, че за по-голяма част от козиросите, вие сте се забавили много в това да бъдете ангажирани в тези отношения и просто в един момент партньорът тръгва, защото остава обиден. И вие, ако искате да възстановите отношенията си, просто трябва да проявите доста така конкретни действия, усилия да направите, да поработите, да обясните, да поговорите и нещата да се променят. В противен случай този човек сякаш е обиден и ще се оттегли и няма да иска да ви говори, или ще иска да почива, или ще иска да се отдръпне, за да помисли и ще ви остави тогава вие да го чакате. Това е, което виждаме при козирози. Минаваме към енергията на Водолей. Да видим водолейчетата. Така, енергията на Водолей. Водолеите ще се опитат да върнат доверието си с някой, с който вече доверието някак си е било загубено. Тук искам да акцентирам, че такава енергия имахме при девата. Ако водолеите имат връзка с девите, може да се прояви тази енергия, защото бих казала, че по принцип при девата излезна техния партньор да е в енергията на Nine of Wands. А за водолея неговата енергия излиза в Nine of Wands. Така че водолеите, които имат връзка с девата, при тях нещата ще бъдат да се търси решение на проблема. Защо? Защото имаме това, че от другата страна партньора вече се бунтува. Партньора е ядосан, партньора по един или друг начин не е доволен от отношенията и започват пререкания. Така че в този месец ще трябва да се взима някакво решение от страна на Водолея. Имаме съвета за него императора, което значи решение твърдо, мъжко, категорично и решение, което да бъде окончателно. При водолеите имаме търсене на общ език в взаимоотношенията, партньора вече е много ядосан, много разбунтуван, водолея се опитва все едно да го успокои, имаме проблемни отношения, за които е спешна нуждата да се вземе решение, решение, което да доведе до някакъв изход от този конфликт. Така че това, което ще се случи при водолеите, е доста напрегнато като енергия, но самия водолей явно в негово владение това да се вземе някакво решение и той категорично трябва да вземе решение. Енергията на водолея при девата е на тая нерешителност, така че смятам, че много така голяма част може да са двойки водолей, дева, като девата чака водолея да вземе решение и водолея трябва да вземе решение, в противен случай просто ще рухнат отношенията и ще се изродят буквално в някаква караница, спор, дори може и да се сбиете едва ли не. Така че, независимо кой е вашия партньор, от какъв зодиакален знак, знаете, че решението е във ваши ръце. Не отлагайте, защото ще става по-натоварено и по-напрегнато. И последният ни зодиакален знак е Риби. Нека да видим и рибките. И тяхната енергия за месеца. Така, скъпи мои риби, вие сте в енергия на взаимна и споделена любов през този месец. Имаме енергията на Three of Cups, което е индикация за търсене на нови хоризонти във връзката, споделена любов, наслада, удоволствие, секс, радост,
сплотеност на двойката. От другата страна, вашия партньор е в енергията на Ace of Cups, което значи, че просто любовта при вас ще блика от всякъде, от всяка пора на тялото ви, на телата ви, от думите, от емоциите, от енергията. Просто сте прекрасни всички риби в периода. Много хубава енергия на любов и наслада. Това, което е като съвет за вас, да забравите за егоизма и да започнете да мислите не като аз съм, а ние сме. Тоест да мислите за вас като двойка, защото има риск вие малко егоистично да постъпите и да кажете примерно: аз съм много зает сега, аз нямам приоритет да имам връзка, или аз в момента предпочитам да съм сам, имам своите цели. Така малко да се превъзбудите в его и в някакви ваши цели и така партньора да се почувства не много комфортно. Забравете идеята аз съм, вложете в емоцията и отношенията ви идеята ние заедно сме, и тогава ще видите как връзката ще ви потръгне в възходяща посока и възходяща енергия. Така че много хубава енергия, много любовна. Мисля, че на рибките най-любовна от всички. Прекрасна енергия. В интерес на истината, така енергийни логически връзки виждам в взаимоотношенията между Водолей и Дева евентуално, и честно казвам, други логически връзки тук не виждам, кой знае какви ярки, така че отношенията ви на всяка една от зодиите може да бъде с всяка друга от зодиите и дори с вашата собствена. Пожелавам ви успех! Ако този вид прочит на енергията ви харесва, пишете ми коментар под видеото. Също така се върнете, когато мине периода, за да кажете дали това се е реализирало във вашата физическа реалност. Ако подкрепяте този вид инициатива на видеята, бих правила, така да кажем, в месеца веднъж, за да разглеждаме за месец напред енергията, защото е нещо по-различно, по-интересно и по-вълнуващо. За тези от вас, които се чудят дали могат да гледат асцендента, защо не? Може да си видите основната зодия, може да си видите асцендента и да си сглобите една история за вас и вашия човек, за който си мислите през периода от 10 март до 10 април. Благодаря ви, че бяхме заедно. Абонирайте се за канала, подкрепете ме с лайк и ме очаквайте в новите ни видеа. Blessed love!